Темата на нашето събиране, за което искам много да благодаря на отец Целиан, е алтернативата. Богомилството е като алтернатива лично, според мен. Алтернатива като вяра или като учение? Като поведение. Като поведение. Като поведение. Външно еретиците са като овце, кротки, смирени и мълчаливи. Наглед лицата им са бледи от лицемерния пост. Дума не продумват, не се смеят с глас, не любопитстват и се пазят от чужд поглед. Външно правят всичко, за да не ги отличават от правоверните християни, а вътрешно са вълци и хищници. Като виждат тяхното тъй голямо и тъй особито смирение, хората се приближават към тях и ги запитват за спасението на душата. А те, подобно на вълк, който иска да вземе агне, първо се преструват, че въздишат и смирено отговарят. Значи, това, което искам да благодаря изобщо за това предаване, е, че в България много се пише за богомилството напоследък. Имам предвид през последните 100 години, например. А богомилството обаче се разглежда като нещо езотерично, екзотично, еретично, нещо, което ние сме преследвали, изкоренили и през цялото време е имало някакъв страхотен сблъсък между онова нещо, наречено официална църква, и онова нещо наречено Богомилска църква. Проблема е, че Богомилска църква никога не е имало. За първи път обаче църквата от времето на цар Петър заема някаква наистина много сериозна, много задълбочена, много добре аргументирана позиция, тъй като знаем каква е историята. Константинополският патриарх пише на цар Петър, ако кой му отговаря? Презвитер Кузма. Презвитер Кузма. Какви са равнищата? Тоест, нашата църква не взема позиция по тази, по този голям проблем на нашата история. От тук нататък, да, имаме един събор по времето на цар Борил. Само, че там богомилите са споменати между всичко останало. Поначало това е приемането на синодика на православието. Това е синодик на православието. Един огромен текст, където са допълнени някои български неща. Това не е официална позиция. Както светъл път на душата му, шуменският архиепископ ли беше или епископ? Павел Стефанов. Напис... Архимандрит. Мисля, че малко порасна преди точно да почине. Той много хубаво показа, че така наречените антибогомилски събори в Търново не са антибогомилски събори в Търново и не са прояви на адамитство и богомилство, а са специфични, местни и то осветени от църквата ритуали срещу чумата по това време. Тоест и тогава нашата църква не се изказва какво е според нея богомилството. Имаме, разбира се, един докторат, който е защитен върху богомилството, където имаме нещо прекрасно написано църковен, вие го познавате. Там се казва огромната заслуга на богомилите, то е антибогомилска книгата напълно, огромната им заслуга каква е? Голямата част от литературата на Златния век принадлежи точно на тези хора. Иначе в много догматични отношения те се отличават и така нататък, и така нататък. За първи път обаче имаме противопоставяне на две тези. Научна и чисто църковна. Благодаря за това, че дават и на мене думата. Първо искам да кажа, че не съм съгласен с това, което казвате, с най-добри чувства, естествено. Защо? Защо? Трябва да се обосновем. Богомилското учение не е просто нравствено учение, тъй като то има много ясна догматическа основа. Тоест, догма означава някаква истина, някакъв принцип, по който се води.
Първият основен принцип, който е кръгълния камък на богомилското учение, вяра, църква или религия, както и да го наречем, но то е абсолютно различно спрямо християнството и спрямо изворите на християнската вяра. Аз си позволих, за да не бъда голословен, нося за хората, които не са запознати, кой е основният извор на църквата. Духовният камък, това е свещеното писание на Стария и на Новия Завет. Колко книги има, вече няма да спорим, според коя общност и така нататък. И, слава Богу, успях да намеря и Богомилската, тайната книга на богомилите. Издадена е от научен съвет в България, още преди 44-та година, впоследствие е преиздавана. Какво е учението на свещеното писание? Каква е същината му? Че Бог, така започва първа глава, книга Битие, доцент Вачкова е чела Библията. В начало Бог сътвори небето и земята. Според тайната книга на богомилите, Бог и по-нататък в първа и втора глава се обяснява как Бог сътворява човека. Бог сътворява човека. Това е изрично написано в свещеното писание. Едно от основните учения на църквата. Според богомилската доктрина, не Бог е сътворил човека, а сатаната. Сатаната. Това изрично го пише в тайната книга на богомилите. И как е сътворил сатаната човека? Това също е важно. Сатаната прави рай. Тоест, пак още една съществена разлика. Пише в свещеното писание, че Бог създаде рай и посади вътре дървото на живота и дървото за познаване на доброто и злото. Но според богомилската книга и според тайната книга на богомили, така наречена, това не е вярно. Даже вътре има излишно въпрос. Уж Йоан пита Христос, ама верно ли е това? Как така може Бог да е създал човека? При положение, че толкова е зъл. Сега и мога да го цитирам, ако искате. Сега, какво отговаря тайната книга? Не. Вътре е заключен в човешкото тяло, в глиняното тяло, ако трябва да цитирам, е заключен ангел. За мъжа от третото небе е взет ангел, а за жената от второто небе. Така че тук има още един интересен акцент, че жената даже дори се явява малко по-ниско спрямо мъжа, тъй като от второто небе. Ангелите имат строга иерархия. Може ли Библията за нас? Да, може. Да? Заповядайте. Защо? Само става... да довърша, извинявам се. Само да довърша. Вижте какво казва, ще цитирам. За тая цел той дяволът заповяда на ангела от третото небе да влезе в глинено тяло, пък като взе част от това тяло и направи друго във вид на жена, заповяда на ангела от второто небе да влезе женското тяло. Ангелите, щом видяха, че са облечени смъртна форма и че са различни по вид, много плакаха. После сатаната им заповяда, забележете, да извършат плътско деяние с глинените си тела, без те да проумеят, че с това правят грях. Още един акцент, много съществен. Разбира се, че това благословението, което е описано от Бог, плодете се и множете, всъщност се оказва лъжа според тайната книга на богомилите. Така, искам едно уточнение да направим. Да, разбира се, моля. Евтимий Зигарин успява да се здобие с Библията на богомилите. Срещу голяма сума. Отваря и това казва... Това означава, че това е религия. Евтимий Зигарин е главен канонист на Византия и казва, пиши го, не можах да намеря една различна дума. За Асен Асенов имаме това е колегата ни в съответно, имаме предаване от съответно музея на катарите. Там я има катарската библия. Катарите и богомилите едно ли са според вас? Сега точно за това ще кажа. Защото вие ми цитирате катарската версия. Това е латински текст. Съгласен съм, че на български е загубен. Никога не сме но, имали. Прощавайте, в България има няколко много ценни документа, които слава Богу са запазени. Един от тях е Презвитер Козма. Значи не бива да забравяме какво пише вътре. Той изрежда стих по стих учението на богомилите и го предава на анатема. Това е много важно. Откъде го има? На Бориловия събор. Там става много ясно как успяват, както и на събора междуто в Константинопол, как успяват да накарат богомилите да се изкажат така. Какво е учението? Момент. Какво казва на събора? Вика ги цари, казва, кажете да чуем какво е вашето учение. Ако е християнство, ние ще го приемем. Що трябва да се противопоставяме? И те идват и си разказват цялата история.
плюс цялото битие от гледна точка на догматиката, на догматическото си учение. И забележете, на края на събора има решение. Решение. За кой събор става дума? За Бориловия събор. Няма такова нещо. Момент. Къде е текста? Текста го имам, ще ви го дам. Не, къде е може текста, че има богомили, сега, които са си казали мнението. Няма такъв текст. Има, напротив, текст. Извикани са и какъв е въпросът? Че те накрая има един човек, който само един или двама човека, които се, не се отказват от богомилското учение. Това... Те се потвърждават, изповядват си вярата. Изповядват си вярата. И ако богомилското говорите учение... говорите за историята около Василий Врач. Това е съвсем... Василий Врач е пък съвсем различен. Него го... Значи, това са разликата от два века. Докато... Това е нещо много интересно на Бориловия събор. Вече аз чисто като свещеник мога да кажа. В църквата има едно правило, според което еретик, независимо от коя общност идва, той преминава един много особен чин. Отречение от вярата, която има, и изповед на вярата, отец, в която пристъпва. Мога ли да ви попитам, България православна ли е по това време? Така. По това време, чисто официално, знаем, че тя е подписала уния по времето на Калоян, но събора се разписва като православен. От 1200... Тоест, гледайте сега. 1235-та, абсолютно официално, България е католическа и затова ни наричат еретици. И затова Калоян става Скиловян, кучето Йоан. Той е отстъпник. Така. Тоест, каква църква сега, е тази, учение, която би могла да осъди каквото и да било, и то валидно ли е така, за православната църква? Валидно ли е за православната църква? Напълно. И защо? Защото дори според римо-католическата общност, богомилското учение е еретическо и лъжливо. Мога да посоча още няколко примера, които са, за да разберете в какво се стои... За пророците. Те са изключително важни. Това обаче е катарската библия от 13 век, а не е българското богомилство. Значи, когато намерим официален извор, когато намерим официален извор на богомилите и когато, забележете, трима професори са разписали с цяла академия, чето се признава за богомилски извор и в цяла Западна Европа го признават. Значи, имаме три официални богомилски текста, приписвани на Йеремия, както знаете. Сега. Сказание за кръстното дърво е типичен богомилски текст. За кръста. И той за кръстното дърво. Добре. Това е онзи текст, който ще роди тригълничеството в Русия. Много интересно нещо. Вие също споменавате за кръста във вашата книга. Сега, какво каза за Моисей? Богомилите какво учат за Моисей и за Енох, например? Чуйте, цитирам пак, за да не би да се окаже, че съм казал нещо неверно. И когато Сатаната узна, че съм слязал от небето, тук говори Христос в тайната книга на богомилите, изпрати един ангел, който взе три дървета и ги даде на Моисея, за да ме разпънат на тях. Тия три дървета и досега се пазят. Моисей проповядваше пред дявола, пред народа, прощавайте, божествеността на дявола. Сега, тук има един много съществен момент. Аз се обръщам директно към вас и ви питам. Според вас, тук аз не говоря, че говорите от името на богомилите, нямам право такова да кажа, но според вас, кой сътвори човека? Бог или дявола? Така, със сигурност Бог е създал и човека, и дявола. Така. Значи, според богомилското учение, човек е създаден от Бог. Те си приличат богомилите по това отношение и с месалияните, и с евхитите. Поради което те са били... Те са същи. Значи, богомил, елхит и месалиян, значи молещ се на Бога. Да, но не точно, тъй като в различната среда се развиват по историчен начин. А по различен начин. Не, по един и същи начин се развиват на всякъде. Възможно е. Те не създават имат някои малки, имат не. Някои малки разлики по отношение на... Те са детайли, но те са толкова съществени. Те детайли, че се отделят в отделни общности. Може ли тук да стигнем до един много тънък момент? Да, кой? Богомилите какво казват в момента за сътворението на човека? Той не е създаден от дявола. Да. Създадена е глинената му обвивка. Не може, Сатаната не може да даде живот. Чакайте малко. Тоест, и точно тялото тогава, е създадено от дявола, има така ли? Значение. Дали е... Важното е има какво... значение. Чакайте, има да защото кажа... гледайте сега. Гледайте. Чакайте, не, моля ви. Дайте да ни говорим с... Вдъхва душа. Тялото, кое е създадено от човека или глинената му обивка, както пише в тайната книга? Дявола или Бог? Много е простичко. Кажете, от какво се притеснявате? Аз не се притеснявам. Според мен, Бог създаде човека.
А вие казвате, да, че дявола го е създал. Аз не казвам, че дявола го е създал. Аз правя научно изследване. Значи, гледайте сега. И за какво и да реч. Ние говорим, това е формален признак. Не е формален. Абсолютно. Това е същината на вярата. Чакайте малко. Ако човек не е създаден от Господ... Значи ние... То всичко тук е... Добре. Погледнете чисто формално на нещата. Аз формално гледам. Каква е разликата между това и дали Бог е направил човека подобен, като му е дал дъха си, или го е създал? Онова нещо, дето създава сатаната, няма живот. Сега. И даже Богомили така, и човек стана сияен. Професор Вачкова, моля ви, стана сияен. Моля ви, професор Вачкова, има едно нещо, което е много важно за църквата. И в какво се състои същината на вярата? В изповедта. А, извинете, къде е казано, че учението на църквата е лъжливо? Затова просто ви питам, вие... Простичко е, а тъй като аз съм го прочел във вашата книга и се извинявам, с вас лично не съм говорил. Значи, според вас, дявола създава глината обивка, т.е. тялото. Аз говоря за богомилска алтернатива, т.е. да значи, вярваш... Богомилите? Изобщо не говоря за вярата на богомилите, а за това как едно учение може да съществува абсолютно безпроблемно, безконфликтно, не е с официалната църква. Сега ще ми кажете кога е имало конфликт. Една кажа... жертва ми кажете, богомилска. Сега. И богомилската... Ще ви кажа, добре. Чакайте малко. Значи, богомилската алтернатива е написана от гледна точка на цялата история на църквата. Цялата история на църквата е една история на създаваме ереси, осъждаме ереси. Създаваме ереси, осъждаме ереси. Съжалявам, не съм съгласен. Църквата значи, никога не е създавала един, ереси. Моля ви, прощавайте. В един момент... Църквата никога не е създавала ереси. Ерес, вие сте учен, знаете, че това означава отделно мнение. Всеки има право на собствено мнение. И църквата обаче има право да защити собствената си позиция. А кое е църквата според вас? Ще ви цитирам един от любимите ви автори. Свети Григорий Палама. Ето, слава на Бога, излезе в България, пак ще покажа за зрителите, триада в защита на свещено безмълстващите, т.е. за исихастите. Крайно време беше. Ако отдавна излезе и Игнатий Бренчанинов, ще още по-хубаво. Излезе и това. Сега чуйте какво казва той. За тук той е директно сочено срещу богомилството учение. Ще кажа, казва Григорий Палама, като добавя малко от думите на пророка, цитира пророк Еремия, боговете, които не са направили небето и земята от нищо да изчезнат, а с тях и измислените ги забележете теолози, и добавя за тези, които твърдят, че има единодушие между подобни учения и православната доктрина, чуйте, а какво да кажем за хората, които уверяват, че тези теолози уж са единодушни с нашите богослови или дори с техни, или дори са техни учители и мислят, че главните богословски изрази са били възприети от тях. Така, мога ли да кажа защо опише Палама това? Защото в спора между Варлам и Палама... В какво Варлам, състои? Той се състои в едно елементарно нещо. Да. Значи, първоначално Варлам е поклонник на Палама. Да. В един момент, точно така е. Да. В споря, един момент... Толкова високо спиритуализирано учение, учението за възможността духовно да видим, предвид. Разбира, да, не за, също, за хората да... Значи толкова е, високо духовно учение, значи рационализма на Варлам не може да им позволи да разбере духовността на Палама. И какво се случва? В официален трактат той казва, извинявайте, обаче това, което вие правите е чисто богомилство. Та, какво прави Палама? Всеки има право на апология. Сега. Апология значи защита. Ще цитирам още нещо. Аз ще кажа още нещо. Да, да. Значи, Симеон Нови Богослов, когато живее, да, той е наричан от всички наоколо. Първо са му се смеели страшно много. Това е да, обидно прозвище, Новия Богослов. Айде бе, ти си Новия Богослов, ти си Григорий Богослов. Шегува ли с него, да, така е. Така, точно така е. Те му се смеят. Те му се подиграват даже. А това е бащата на Исихазма. И го наричат Богомил. За тях Василий Врач и Симеон Нови Богослов са едно и също. Прощавайте.
Така. Една вметка. Според мен не е така, искам да кажа. Нека да бъдем. Може ли? И може ли да бъдем много богослов излезе на българ? Че Варлам е от Западна Европа. Добива така да се дели. Добива така да се дели, защото на Европа са повече материални, отколкото духовни. Не, дори не е правилно това нещо. Вижте, какъв, в какво ще се състои спора? Той е православен. Варлам е православен. Не, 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 той е осъден. Осъден е. Варлам е осъден. Да, след спора. Когато почва спора, той първо е осъден Палама. Първо осъждат Палама, после осъждат Варлам, после пак осъждат Палама. В какво се състои спора? В какво се състои спора? Между исихастите и тези, които ги отричат. В това дали Бог може да влезем в директна връзка с Него. Тъй като, според западните богослови, може едно условно, да кажем, една условна разлика, лека да направим, но забележи, тя става толкова съществена, че се разделя църквата по това време. Вече на много дълбоко. Тя е разделена, но се разделя на много дълбока основа. На много дълбока основа. А св. Франциск къде го слагаме? Дайте да ни намесваме, защото ще стане съвсем голямо мазане. А защото казвайки Западна църква ще ви кажа. И Източна църква, чуйте какво ние, казва. Ние нямаме, това е Изток, това е Запад. Ами че половината православни е църкви условна... са не халкидонски. Те и до ден днешен са не халкидонски. Чакайте малко сега, вижте. В църквата не приема, църквата не приема така наречените нехалкидонски общности, а и не само. И несторианите не приема, не приема, има най-различни общности, които... Римокатолиците, така и мисля, че по-правилно да се употребява този термин, тъй като реално ние сме католиците. Ей, гръкокатолиците не ги приема. Гръкокатолиците са православни, да, да се върнем, са да се върнем на същината на въпроса. Чуйте какво каза Симеон, мой богослов. Защото те го обвиняват и той него. Той е прекрасен, той е прекрасен. Наистина, аз съм съгласен. Значи той казва така. И ако то не стане тялото на човека, съпричастно на Божественото Христово естество, ако не приеме благодата на Светия Дух, не може нито да мисли човека, нито да направи нещо достойно за Царството Божие. Не може да изпълни нито една заповед, дадена ни от Христос. Това е по повод кръщението. Забележете. Това е тук това става кръщението, първото таинство. Можете ли да ми кажете каква е моята теза? Сега. Вашата теза ще ви я цитирам, че богомилство е чисто спиритуализирано християнство. Написали сте я в увода на книгата си. Аз твърдя, тъй като се постарах, извинявам се, че ви опонирам, но опонирам с един кратък труд, абсолютно държа на това да кажа, че съм цитирал богословски и богомилски източници. И единственото нещо, което съм си позволявал да направя, това е да ги коментирам и сравнявам. Аз правя същото. Ще ви дам един пример за това, което правите. Например, за стечките на Свети Иван Рилски, че това били, може би, единствените стечки, гробовите на Свети Иван Рилски. Гроба един от... и на Йоаким Осоговски, Прохор Общински и така нататък. Какво? Какъв е гроба? Какъв е Свети Иван Рилски? Кой е Свети Иван Рилски? Свети Иван Рилски е най-великия, може би, от най-великите български светии. Е най-великият. И забележете, кое е най-характерното за неговото житие? Че той остава нетленен след смъртта си. Абсолютно, все още неговите тлени останки са. Точно така. Ако богомилите приемат Свети Иван, ако той е бил богомил, за радост той ни е оставил и своя завет. И там той изповядва Отец, Син и Светия Дух. Е, че няма богомилите как... също изповядват Отец, Син и Светия Дух. Така, аз говоря за материално сходство между тези изведени отвън гробове с определени символи. Значи, това не какви са символите на гроба? Символите са няколко. Има кръст, абсолютно отречен от богомилите. Не е отречен. Ще ви цитирам тайната. Разпятието и кръста и едно и също. А не едно и също. Ще ви го цитирам. Написал съм го в книгата, подарих ви. Така, гледайте сега. Отричат кръста, а кръст има на гроба. Отричат мощите. Защо? Защото не могат да приемат, че тялото на човека може да се освети. Да е божествено и... Не може да се освети. А целта на човешкия живот, тук пак ще цитирам Григорий Палама, забележете,
Сти Григорий Палама го казва, който го обвинява, че бил богомил. Залог за бъдещи блага получава не само душата, но и тялото, което се стреми да я следва по евангелския път. Този, който отрича това, отхвърля и възкресението на тялото в бъдещия век. Така, този, значи, който отрича това, отрича и възкресението на тялото. Отец, това е богомилски храм. Защо цитирате едно нещо, а не цитирате друго? Това е богомилски храм. Добре. Запазен. Какво има в центъра на олтара му? Сега гледайте. Погледнете какво има. Добре. Погледнете. Съгласен съм. Аз не знам дали това е богомилски храм. Това е босненски, типичен богомилски храм. Може, възможно е. Но са запазени. Забележете какво казва. И стечките са пълни с кръстове. Добре. Повечето стечки са кръстообразни. Значи кръста и разпятието са съвсем различни неща. Сега ще ви цитирам и за кръст. Тъй като за кръста има спор, кръстът, 63-та страница, нарочно съм направил подробно опътване, за да може всеки, който иска да разбере каква е същината на богомилство и християнство учение, да му стане ясно. Защо обаче го правя това нещо? Най-страшното нещо е за един народ да извръщава историческите си. Ние имаме толкова много данни за значимостта на България, за това, което е постигнала. И ние да си измислиме изкуствени идоли, да си слагаме или да им се покланяме. Това е страшно. Но още по-страшно е да извръщаваш божественото учение, защото тогава ти се опълчваш директно на Бога. А Църквата Христова, както казва апостол Павел, е тяло Христово. Ние сме негови членове, а Христос е лично главата. И че Светия си Дух, той ни напътства. Сега за кръста. Ще ви цитирам. Че с образите на светлината тире кръст, символ на слънцето, а не на страданията Христови. Много се извинявам. На слънцето. Това е абсолютно не е вярно. Свети апостол Павел напълно ясно казва, че кръста е сила Христова. И ние се радваме, че го изобразяваме на себе си и го носим на гърдите си. Нищо подобно няма, професор Вачкова. Много се извинявам. Кръста не е символ на светлината, както в някои религии различни. Дали е хиндуизъм, дали е египетска религия. А при нас има много ясно значение. Чрез кръста дойде радост за целия свят. Защото на кръста сега казвате, че не било написано в нашите официални извори осъждането на богомилите. Не е вярно. Корумчая книга има специална глава за богомилите. И там дори дават този аргумент, който се цитира от богомилите. Ето какво казва Тайната книга. Пак цитирам отново. И когато Сатаната узна, че съм слязъл от небето, говори Христос, според Тайната книга обаче, изпрати един ангел, който взе три дървета и ги даде на Моисея, забележете на пророк Моисей. Това го правихме. Ами няма как. Упражнение. Значи ние трябва да повтаряме десетки пъти едно и също така, нещо. Така, значи искате ли да започнем с истински избори? Кои са истинските избори? Узнаме свещеното писание, Григорий Палама и Сти Симеон Нови Богослов. Истинските избори за богомилството са само на едно място. Дайте ги да ги видим. Това е само Евтимий Зигавин, който има достатъчно знание и достатъчно способност да разбере какво. Чели сте Евтимий Зигавин, нали? Да, чел съм го, да, и точно в тая посока. Обаче трябва да четете двете части. Има на български. Има се... Не, той не е издаден на български и съм казала... Частта за богомилите е издадена. Голямата част за богомилите е в частта за масалияните, които са същите като... Да. Ама това не е преведено на български. Значи... Голям проблем. Аз предлагам нещо. Да. Айде да направим една фондация и да предложим да се издадат всички средновековни паметници, които се отнасят за богомилите. Искате ли? Няма проблеми. Ще съберем 20-30 хиляди лева, ще намерим специалисти, които да ги преведат. Защото да поставяш под съмнение събор, да поставяш под съмнение презвитер Кузма, който е признат в цял свят. Той пише против богомилите и пише какво е учението ми. Сега каква е същината на... Стана въпрос за изповедта на всеки човек. Когато човек излезе и аз ви обвиня в това, че вие сте убили господин Никол, вие ще кажете, не е вярно. И говорите тук и всички хора го виждат, казват, ти лъжеш. Но когато излезеш и свидетелстваш за вярата,
Ако аз не съм богомил и тези хора, които са били обвинявани в това нещо, те са просто са можели да излязат и да кажат, обвинявате на в неща, както е направил Григорий Палама. Ето, цитирахме го. Както е направил Свети Симеон, но и Богослов. Както е направил Василий Врач. Значи, не знам дали сте се запитвали, дали сте се запитвали какво търси Василий Врач в двореца на императора. И защо Василий Врач седи 11 години като официален гост на императора? Сега. И защо Василий Врач прави целият този спектакъл, защото да бъдеш изгорен на хиподрома е невъзможно от гледна точка на византийската история. Невъзможно е. Там няма друг случай. Не се... Сега, там, аз не, за това не мога да твърдя. Значи, точно... Просто чета това, което е написала дъщерята на императора. Вижте, нали, тя чета и пише, че защо, е бил изгорен. Няма защо, проблем. Извинявайте, че сега... четете едно малко момиче. А, тя тогава не е била малко момиче. Не е била голямо момиче. Тя е в манастир и пише апология на баща си. Евтимий Зигавин е канонист. Четете канониста за нещата. Сега, се извинявам, разбрах, познавам го Евтимий Зигавин. Той не пише само против богомилите. Той пише и против всички ереси. Той има такава задача. Да. Той има такава задача. И точно в тази негова, този негов труд, който може да се каже, че е най-важен в живота му, защото той има и други. Има тълкование на псалтира, има тълкование на Евангелията. Няма друга панопля, догматика няма в Византия. Така. Това имаме е обаче панопля. Изобличение на богомилското учение от много автори. В България ние няма нужда да цитираме Евтимий Зигавин. Затова не съм го цитирал, защото ние имаме много по-сериозен автор, който се занимава с богомилите и това е презвитер Кузма. Извед, презвитер какъв чин в църквата е? Така, когато презвитер Кузма е, това е единственият труд останал от Първото българско царство, забележете, че всичките му пресравнителен анализ, направил съм си труда ама да направя... Ама това не е вярно, че е единственият труд останал от Първото българско царство. Единственият сериозен голям, който в детайли разглежда, не случайно го цитира Корумчая книга. Едно към едно цитира презвитер Кузма, не цитира мен. Mm-hmm. Няма как да цитира мен, цитира презвитер Кузма. Значи направих си труда да цитирам, да направя сравнителен анализ на текста на чина против манихеи, защото на мен ми беше интересно. Ама как защо са ни минали? Интересуват манихеите? Ще ви кажа, вие сега. Знаете защо. Защото не, аз знам, че манихеите не могат да имат нищо, що забомилите. Не го ли видяхте това нещо? Сега. Кажете, как разбрахте моето... тезата, че между едното и другото сега, не може да има разлика? В моето изследване, това, защото което съм вие направил... Защото атакувате една теза, сега, това е... която очевидно подборно чуйте. Атакувате. Не, напротив, много подробно съм направил. Каква е връзката сега, между манихеи... На... Ако ме... В момента, ще в който махнем манихеите, ще ме цялото обвинение... Вижте, направил съм сравнителен анализ на анатемите против Бориловия събор, на презвитер Кузма, което е написал, и на манихейския чин, които се предават на анатеми, манихейското лъжеучение. Сравнителен анализ. Едната теза, другата теза, третата теза. Едната теза, другата така. До какво стигаме, до какъв извод стигаме? Че при презвитер Кузма и Бориловия събор, учението на богомилите е идентично, едно и също. Но при манихеите и при богомилите има разлики. Има разлики. Но в какво се състои близостта и защо всъщност богомилското учение идва по нашите земи? Идва защото тук са докарани манихеи, хора, които са били дуалисти. Разликата обаче каква е между манихеите и богомилите? Разликата е, че манихеите са крайни дуалисти. Вижте, значи нищо ново не казвате. Това го пишат от как се пише права на богомили. Абсолютно права сте, че нищо ново не казвам. Нищо ново не казвате. Кажете, каква е моята теза, защо между манихеите и богомилите не може да има никаква сега, генетична връзка? Не сме на изпит, извинявам се. Не, защото това не е моя теза. Аз защитавам тезата, че между тях не може сега, исторически разбрах, добре, нито във времето, съм. Нито в пространството разбрах, да има от някакъв никаква... Огромна е, не, огромна е приликата, но тук смисъл е друг, че богомилското учение не е духовно християнско учение. И много държа да кажа, че няма такова нещо като официалната църква и църквата на богомилите. Те не се препокриват. Те са абсолютно различни. Църквата, учението на църквата, отразено в учението на Вселенските събори от първия
поне до седмия, да кажем, Вселенски, оттам нататък в поместните събори и в съборите, които са описани. Сега какво прави Бориловия събор? Той прави нещо чудно. Никой ни обаче не говори за това нещо. Казва да се преведе на български език изповедта на вярата. Забележете, казват на български език. Няма такова нещо като църковнославянски, като староруски. Никога няма такъв израз за цялата история до 16 век. За съжаление, обаче, съвременни учени и то академици поддържат тази теза. Вижте, и забележете, и епископи, и монаси. От вам, който поддържа обратната теза, съм аз. Ето това радвам е се. Теза. Ето, виждате ли колко хубаво би било да седнат различните хора, които имат различни интереси, различна сфера на познание и да консултират това, което пишат. Така, богомилското учение, според Бориловия събор, според събора, който е в Константинопол, при това свикам, и според всички извори на християнската вяра, тук става въпрос за канонично-литургични, догматични, е абсолютно различно богомилското от християнското учение. Като нрави. Отначало казахте нещо много интересно. Що било нравствено учение? Ми не е вярно. Не казах, защо? Че е поведение. Поведение значи, за какво? Обаче? Значи, какво значи поведение? Всички до един извор казват, не можеш да ги отличиш по нищо от християните. Ходят да. В църква, знаят перфектно и Стария и Новия Завет, Василий, враж да. Близа с Псалом Давидов на уста в кладата. Което е едно доказателство. Какво е отношението им на практика към тези неща? Значи, доста е различно от това, което ние виждаме като обвинения. Нека не забравяме всяка ерес, всяко ново учение как се приема. Приема се винаги по един и същи начин. С хули и с обвинения. Знаете какви са обвиненията срещу ранните християни, нали така? Тука, знаете какви са обвиненията срещу иконопочитателите? Братята значи, графто и знаете какво им е, значи, гледайте, какво професор, им е издълбано. Професор Вачкова, не си създава има нещо много важно. Професор Вачкова, да. Има нещо много важно. Аз не твърдя, че учението на църквата е идентично с всички учения изобщо някога съществували. Напротив, учението на църквата, на християнската вяра, то е строго специфично. Има много общи неща, в които ако човек се зарови и следовател може да намери. Да кажем, бе, това май прилича тук на тази религия, ама вие май са молите като другата религия сега. Тук става въпрос за вероучение. Тук става въпрос за документи, за изповед на вярата. Тук става въпрос за граници на вярата. Знаете ли, казахте нещо много важно. Вероучение. Да. Смятате ли, че всички, които проповядват християнството официално, те са упълномощени като вас, са добри учители във вярата? Значи, много, аз съм абсолютно съгласна с вашето мнение, че да, това е въпрос на учение за вярата. Кое е сегашното учение на вярата? Кой има право да го проповядва? Всички ние сме вярващи християни. В Свещеното писание Господ Исус Христос се обръща към своите ученици. И казва така, отидете, научете всички народи, като и кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух, и като ги научат всичко, което съм ви научил, да го пазят. Но, кой има право да проповядва? Словото Божие може да бъде проповядвано от всеки. Чрез живота си, чрез слова, чрез думи. Ако аз съм порочен, лош, невъзпитан, ако имам поведение, което е недостойно за свещеник, това не означава, че учението на църквата е лъжливо. И както и по същия начин, и това се отнася и за някой богомил. Ако той има порочен живот, това не означава, че богомилското учение е хубаво или лошо. Тук става въпрос за сравнение между богомилското и християнското учение. Но за нравите исках да кажа нещо. Тъй като това е много важно. Богомилите се гносят от всичко материално. Няма и от нещо. Тялото. От така, тялото. Значи, защо? Няма такова нещо. Освен връщам се на вашите тайната... думи. Книга. На вашите думи се връщам. Да? За глинената обивка, която е създадена от сатаната. Ако нещо е създадено от сатаната, ние можем ли да го приемем? В тайната книга на богомилите пише, че дори в зачатието... Значи, айде да я наричаме тайната книга на Йоан. Няма
тайна книга на богомилите. Ами трябва да пишем на професор Куев, на професор... Еми те са покойници. За това става въпрос. Така, значи, това са академици. В интернет има свободен достъп. Билингвата. Ясно разбрах, няма проблеми. В латински извори за българската история си е тайната книга на Йоан. Така не, е, но... Няма такова съчинение тайната книга на богомилите. Значи, сега, значи аз не защитавам... Вярата на богомилите. Да, защитавам нравствеността, обаче. За нравствеността. Значи, за какво става дума? Как може да стане човек достоен да проповядва? Първо, той трябва да знае учението. Това, че си е прочел урока, според мен, катехизиса, това не го прави, знаеш. Еми, поне да си е прочете урока, да прочете, което пише а, вътре. Така. А пък той това ли, не проповядва. Смятате ли, че той може да го предаде на един прост лайк. Ще ви кажа нещо. Като човек. Ще ви кажа един случай от моя живот. Да. Ще ви кажа един случай от моя живот. Аз присъствах на подобно нещо. Един крайно порочен свещеник, съжалявам, че го казвам, никога не съм го казвал, всъщност казвал съм го само в частни разговори, присъства как по негова молитва се изликува бесновата жена. Изликува се. Видях го просто. Порочен. Всички знаеха, че е такъв. Той оправи ли се след това? Ама вижте. Вие питате дали чрез него може да стане нещо. Може би да е било урок за него, Господ го изправил. Не знам дали е било за него, аз нямам си представя. От тогава, значи минали са 10 години, не съм го виждал. Но въпросът е, че човека, който отиде при него в църквата, отче каза, ела ми прочети молитвата, той се изликува. Но тук става въпрос за нещо, което може да оценим, да преценим, да анализираме и да сравним. Тоест, това са чисто усилени упражнения. Знаете ли, вие ми разказвате в случая историята на пророк Йона. Йона трябва да ходи да предупреди ненивийците. Йона казва, не, няма да го направи. Прави всичко възможно да не го направи. А защо? И не го прави. И не го прави. Защо не го прави? И ненивийците се пак са спасени. Не защото Йона. Не, прави го, прави го, прави го. Прави го, защо обаче не иска да отиде. Това е много важно. Не, не го прави. Напротив. Отива и проповядва. Обаче какво става? Значи, ясно пише в книгата му, че всъщност той не отива, защото казва накрая на Бог нещо, когато вижда, че той ги помилва. Стои извън града и гледа как спасени се. Казва, Господи, знаеш ли... Прощавайте, цитирам сега малко по-народно му такава. Не исках да проповядвам, защото знаех, че ти ще ги помилваш. Тоест, има... Сега, какво е тъжното? Че има хора, които не могат да приемат Божията милост към човеците. Но това е за всеки човек. Това е да се точно получи... по повод. Както Анани не ще да покръсти Саул. Той Савел. Не иска да го покръсти. Казва, пак как аз този ли ще го покръста? Защото този гони църквата. Той идва да убие. Точно. Тогава Бог обаче му казва, отиди и го кръсти. И той отива и го кръщава. Първо, но се върнем първо на... дълго време обяснява защо не трябва да се кръщава. Ти Павел също е гонител на църквата. В момента точно... Той е Саул, то за него става въпрос. Опитваме да се обясня вашия случай, който разказахте, който е прекрасен. Как може един порочен поп да спаси бесноват? Виждал съм много такива случаи. Ами ето, точно както Анани, който не ще по никакъв начин да кръсти Павел, не го прави. Не по никакъв начин. Той ясно описва защо не иска и Бог го обяснява. По същия начин пророк Йона. Той не иска, но отива и проповядва. Така... И те се спасяват. Сега, тук въпросът е друг. Въпросът е, че богомилството учение не е духовно, ще използвам българския еквивалент на думичката, не е духовно християнско учение. Напротив, на 100%, на 100% е различно. Да не каже, че е противно. И тази теза съм застъпил в книгата си. За богомилското учение. Да. Какво губи България като духовно наследство, ако докажем, че богомилството не е християнство? Аз съм самоучен и православен християнин. Обаче съм на първо място човек. Ще ви кажа. Какво сега губи... ще ви кажа веднага какво губи и съм го написала. Добре. Кажете, значи, добре. Аз ще да ви кажа. Онова, което губи България на първо място е... Както и митрополит Симеон пише в доктората си. Да, прочетал го, не съм съгласен с него. Сега. Казах, че това е единствената да друга книга, но тя е абстрактно. Вашето е отговор. Значи, про е контра. Аз съм толкова доволна, че се събужда този дух на обсъждане, защото про е контра така.
това е характерно за един страхотен... Един добронамерен дебат винаги има добри последствия. Добронамерен. Аз съм напълно добронамерен към вас. Половината си духовна култура. Това са българи. Не, нищо не губим. Вижте, това са българи, това са християни. Да кажем, че половината българско население не е половината. Не е било. Слава Богу, че българ... не е било половината. Цели градове, цели селища, всичко. Значи, редица други учени от БАН доказаха това, което се нарича павликяни. Всъщност са павловите християни. За павликяните може да направим отделно предаване. Не е нужно. Защото и там няма време, и за манихеите. Може нещо да кажа. Да. Сега, на нас не ни трябва фалшиви кумири. И фалшиви комикси ни ни трябват. Това е част от историята, да, ясно е, че от историята, но тези хора засвидетелстваха кои са и какви са. Просто се отрекаха от Христос и от българския си корен. Сега от тук нататък какво сме загубили за хора? Много съжалявам, че го казвам, но аз съм българин. И се гордея, извинявам се, с вярата си, с християнската вяра, и съм щастлив, че съм роден на това място. Защото съм имал възможност да се докосна до християнската вяра. Значи... Но забележете, нищо не губим. Напротив, ясно в... Ето това е какво темата губим на дебат. Истинска, чуйте сега, да. Какво губим и какво губят хората? Губят душите си. Защото излизайки в учение, което е противно на църквата и на Бога, те си, противопоставяйки се на Бога, обявяйки го за сатаната, всъщност губим ги като... За спасението, тоест, за царство не бъде. Да го разбирам, че историята като съпруга на политиката, винаги може да се възползва от тези придобивки. Аз би ги използвала абсолютно. Аз съм преди всичко културолог. Значи, знаете ли, вие искате да кажете нещо, което дори инквизицията не е казала. Тоест, какво е казала? Ами тя какво е казала, че са еретици. Ами да, вие казвате, че не са християни, че изобщо не са християни. Да, богомилите изобщо не са християни. Еретици ли са или не те са християни? Те не само са еретици, те не само са еретици, но забележете, те не са и християни. Ама вижте, те няма как да са едновременно еретици и не християни. Ще ви кажа защо. Или са езичници, вижте, т.е. ще ви кажа защо. Много ереси, много ереси, които са в първите векове са учението за ересите, то е така специфично учение. Трудно се разбира, но има различно отдалечаване от вярата. Учебници, от Ириней нататък са учебници. Има различно отдалечаване от вярата. Може да си тръгнал като християнин и накрая да свършиш като антихристиянин. Защото когато обявиш, че Христос е по-малкият брат на Сатаната, много се извинявам. Вие приемате ли го това? Не. Еми, значи, аз не приемам това учение на богомилите. Вижте, аз изобщо не смятам, че богомилите са вярвали в това. Това е книгата на Исай, писана на латински, записана от инквизицията. Добре, ма в България се осъди на Бориловия съпруг. Имаме... Презвитер Козмаги казва ви те... Имаме два случая на описание на Библията на богомилите. Евтимий Зигавин, който каза, изчетох я цялата една дума. Съжалявам, още един. Имаме катарската презвитер Библия. Козма. Не, имаме извор. Катарската Библия извор, няма... Презвитер Козма. Добре. Значи, двете пише страници на презвитер Козма срещу две библии. Моята теза е, че богомилството е християнство. Това е българската ерес, както я наричат. И другата ми основна теза е, ние наистина, както каза отец Силиан, за което съм безкрайно благодарна и искам да се направи това нещо, ще се действам както може, да съберем наистина изворите за богомилството. Защото тайната книга на Йоан е документ, записан от инквизицията. Какво разбрал, какво не разбрал майстора и Маргарита Смечели, нали? Леви Матей, Христос говори, Леви Матей какво пише е съвсем различно. Тоест това не е учението на богомилите. Ние трябва да видим как изглежда учението на богомилите. Тоест истинската религия, да, на богомилите. Да, според мен това е най-естествена православна, източно-православна ерес. Защо източно? Защото акцента на духовното е много по-голям, отколкото върху всички други аспекти. Значи, това е моето мнение. Според свещеното писание, трябва да се спаси не само душата, и тялото. И тялото е храм на Светия Дух. В тази посока, в този контекст, в контекста на свещеното писание на книга Битие и това, което проповядват апостолите, учениците Христови, което учи Христос на земята, богомилство, учение напълно противно на християнското. Защо? Ако те бяха едно,
нямаше нужда да правят отделна общност. Нямаше да бъдат осъдени на събор. Защо? Защото всеки нормален човек, когато те извикат за убийство и ти имаш доказателства, че си невинен за това убийство, излизаш и казваш: аз съм невинен, просто вярвам в това, което и вие вярвате. То, така се процедира в църквата. Пише се изповедно писмо. Точно. И когато напишеш в изповедното писмо вярата, която е на църквата, никой няма да те осъди, дай ще кажат: браво, това са били най-добрите, изглежда, това е най-добрата част от нашето общество. Напротив, събора взима решение, че това е ерес. Да. Това е лъжливо учение. Богомилското. Само още едно нещо искам да кажа. Във въведение в християнската вяра, Йозеф Ратцингер, бъдещия папа, казва: всички ереси са тухлички в огромната духовна сграда на църквата. Всички търсят Бога. Не съм съгласен с мнението, което цитирате. А това е Ратцингер. Да, аз с Ратцингер не съм съгласен. Ще се радвам отново да...